своите кънки, той кара на рампа и е почти про. Кирали, дам го този идиот, кара от малък, прави пълно задно салто с брайдове. Много чисти задни салто. Виждате, че върху тази огромна върхланка дори може да се прецениш и да продължиш своя трик. Това е най-доброто място да се учат трикова през глава. Тези момчета имат уникалната възможност да изпробват ротация през всичко, а това е малкият гост, който е само на може би 9 или 10 години и ви показва уникален си бекфлип, който тук ще научи. Само имаме един апел към всички, които използват Big Air Bag. Моля ви, пазете по пипката, защото това не е планината и снега е в дефицит. Пазете по пипката утре, там където се засилвате, ще се приземяват деветки и десетки. Също така, нека всички около въздушната възможност да освободят терена, нека само фотографите да останат там и да пазят скъпата техника, защото няма гаранция кой къде ще се приземи, може да има инциденти.